Към момента дори ще се откриват места на Капитан Андреево и таксата за да станеш граничен полицай на ГКПП Капитан Андреево е 50 хиляди. Ами тези пари се избиват, когато се започне работа. Това е великата българска ограда. Ще го повтарям до смъртта си. Тази стена нещо пази ли ни? Тази стена пази единствено възпира пътя на костенурките да стигнат до реката да се напият с вода. Защото това не е стена, това е ограда на лози. Всъщност нарушителите прескачат с колове. Режат я, пращат гранични полицаи, в момента пращат военни да оправят оградата с тел, който е пълна глупост. Ако има обстановка, под обстановка имам предвид нарушение на граница, понякога се налага пеша да се минават километри. Много. Над 10-11. Нали имате проходими, силно проходими автомобили? Имаме ли? Няма. Всички автомобили са начупени. Пътища по границата няма. Има едни кални, големи ровове, в които евентуално, ако има здрав автомобил, той там закъсва. Вместо да ловят групи, те започват да бестват. Камерите не работят навсякъде. Да, това нещо бе разпоредено от ръководство. От ръководството от София. Искаш да кажеш, че това не са своеволия техни? Не. Какво се прави ако в някой се открият големи пари? Кой каквото откри, за него си. В момента се взимат от групите пари, бижута, телефони, които в момента в пограничните по-големи градове навсякъде заложни къщи и магазини са пълни с скъпи телефони, айфони, които се продават от гранични. Искаш да кажеш, че това са на бежанци? Да. И това и в момента се случва? Да, даже в момента много по-ожесточено, отколкото преди 10 години. Значи, по принцип, когато камион влиза в страната, той се проверява с газ анализатор, който регистрира въглеродният двуокис. Но сега в момента тази работа се върши от сътрудник охрана, хора, които са без полицейски правомощия. Голяма част от тях са просто там за да вземат заплата и общо взето въобще не им пука. Ръководството налага натиск, като казва, че трябва да се пропуска по-голяма бройка товарни камиони, като постоянно се звъни по телефони и се ходи на проверка и се казва давай бързо. Изисква някакво технологично време. Да. И когато ръководството рита служители с давай, не стига времето за контрол и така всъщност много лесно преминават, защото идва един момент, в който толкова бързо се трябва да мушкаш шиша и да го вадиш, че не можеш да разбереш, ако въобще дигне газ анализатора, дали е дигнал от въздуха, който е вътре, или е засмукал от въздуха около камиона и около азбуха. Просто за пред камерите всичко се поставя по камиона. Лаптопа, така съвсем във въздуха се натискат едни копчета и всъщност пред камерите всичко изглежда достоверно, че е направена проверка на камиона. По 2500, по принцип последната тарифа беше 2500 на глава. Има трафик на деца? Да. Откъде се взимат деца? За какво се изнасят? Близките месеци пострадаха най-много украински деца. Потънаха в Турция и никога няма да бъдат намерени. Автобуси с украински деца се изсипаха. Това още при първата вълна? Да. Ужас. Хиляди украински дечица заминаха в Турция с актове за раждане, нещо, което по ГКПП-тата тези деца трябваше да бъдат въвеждани по акт за раждане. А началниците просто, за да бъде по-лесно и да върви трафика по-бързо, казваха, пускай го, той е с майка му. И така хиляди дечица заминаха в Турция и потънаха в Турция. Той имаше много автобуси с деца, които пристигнаха без родители. Да. Какво се случва с тези деца в Турция? По-голямата част отиват за органи. И си сигурна, че твои колеги участват в това? Да. Защо не се говори за това в България? В България не се говори за много неща. 10 години нито едно нарушение не е констатирано. Сладки длъжности се назначават съпруги, братовчетки, дъщеря. Имаш стока за деклариране, плащаш и ние декларираш. Когато искат да наредят някой, трябва някой да изгърми. Кой? Като Лоренцо на София Маринова? МВР обяви официално пред News24, че издирва сина на София Маринова Лоренцо, за да го разпита във връзка с разбита каналджийска схема за трафик на мигранти край Бургас. Седа от 20-годишното момче, което се пробва като фолк певец и актьор, обаче няма. Обвинен за трафикант номер 1. Не е ли? Дори да е, със сигурност не е най-големия, защото най-отговорните за трафика на хора, наркотици са тези по ръководните позиции в МВР и нагоре. Това са едни канали за много пари, които независимо кой идват, те вървят. Готова ли си всичко това, което в момента ми разказваш, да свидетелстваш в съда? Да. Там, нали знаеш, че ще говориш с имена и там ще има пострадали хора от думите ти, ако разчитаме на съдебния процес? Да, стига до съдебен процес. Ти напускаш. Не си уволнена, напускаш. Не.
Ако не беше напуснал, какво ще да стане? Ако не бях напуснал, щяха да ми направят постановка и да ме уволнят, може би и да ме съдят. За 3-4 години в РДГП има 3 самоубийства на полицаи. Хората започват да не изтържат.